Виж какво, аз съм мъж и има две неща, които не можеш да ме накараш да направя. Първо, да измия чините, да изчистя къщата, да фърля букука, да изпера дрехите, да спростра дрехите, да изгладя дрехите и да си пусна водата в тоалетната. И кое е второто? Да спра да пия. На здраве. И ми стой си гладен тогава. Любовта за нас двамата няма граници, Спаски. Не съм казала, че те обичам. И аз теб. За ракията говорих. Ми стой си гладен тогава. Спаски, тук в хладилника имаше една луканка, ма. Може, ама вече няма. Да не си я дала пак долу на котките пред входа, ма. Не съм, Иване, обаче ако не си забрал, не живееш само ти в тая къща. Че кой друг живее тук в тая къща, ма? Не си дала спалнята на някой под наем. Да, отдадах я под наем. На Георги. Кой Георги, ма? Сина ти. Георги оттегли засето ли, ма? Сина ти, бе! Значи и той изял луканката. Ми няма да ходи гладен на училище.